Здравейте, хора! Ще снимам на Марио Карт. Връщайте много скоро да снимам на него. Ето го, влиза къде е. Да стъпим тук. Той е Марио Карт. Остави ми лодки, бе. Война за лодки е тук. Заклещих се. Аз съм на геймата. Сега ще запася с картичета. Неща има тук по тялите в така. Това е син. Крадем цветовете. Ще цъкнем другите за можно. То малко е за 4, но не е за 2. Цъкнем тези табелки. И се взема лодката. Тези такива. Аз го мамя. Запасям с очите. Скачам в червенето. Тръгваме. Аз даже не изчаках да ни пусне. Чаках го. Аз ще пълна лодката. Трябваше да имам текстур пак и водата да изглежда като това като късметчета, но сори. Такъв е живота. Той е ресурс пак. Това пък ресурс пак. Той е текстур пак. Аз съм на 1.7.2, а то след 6.2 майч беше. Почват ресурс паци. А той е текстур пак. Ще му гърнем ченчили. Айч. Сложихме ченчили, сега да го гърнем. Бебе. Аз винаги го бия. Аз като цъкнах да съм син, той вече сега не е син. Но показва неговото време колко е. Да го мерим. Мернал го. Майчо му дадох и ефекта. Не е честно. Не е честно. Никъде не пише. Че не може без да съм фоткал с тъпно. Не пише, че може да се киква. Да го кикна. За малко. Той бие. Що да е мангал. Сега тук гледай как стане работата. Той ще умре. Дано да умре. Ще го целя след това. Ама ли? Оцели! Трябва да го оцеля. Няма така той да би. Няма вариант. Няма вариант, в който да пише. Време 5 майн. Win. Няма. Няма да стане. Никъде не пише, че не може. Жалко, че махнах логина за клипа. Той пак се става. Защо ми се разби лодката, когато го кликнах?
Не, замеряем скотч. Кенти. Искам да гръмне от задника мотор. Добре, ще карам до дясната стена. Сега до лявата. Ще го цафна. Махна лодката. Да мога да сте. Мамка. Добре. Защо? Ах той. Не се щупи. Не ми даде късметчето. Защо той би? Даже не разбира, че не е настроен мапа. Он не ще го банна. Sorry. Ще спра за малко и по. Здравейте, сега ще снимаме. Казвам да join в тима. Сега ще почваме наново, защото не беше застроен. Трябва да платим. Това си. Evo. Четвърта сотка. Реално много лодки. Тръгваме. Идиота ми си. Ладно. Защо снимам? Идиот. Само това ще кажа. Защо рунд едно? Как така сме с еднакви поинтс? Той къде? Обърна. То слепно. Что лепно?